Договора с изпълнителя ДЗД Понт е изтекъл. ДЗД Понт, знаете, е обединение от две фирми, Инстрой Инженеринг и Хидрострой. Работим по текущо поддържане на пътищата и по зимно ще влезем с досега действащия изпълнител, като с него има сключено споразумение, което ще продължи да действа до подписването на договор с нов изпълнител. Как във времето това точно ще се случи, предстои с финализиране на процедурата по обществената поръчка, като при всички положения при смяна на изпълнителя ще има осигурено такова технологично време от гледна точка, за да не се получи някакъв буферен период по отношение на поддържане на републиканската пътна мрежа. Областно пътно управление поддържа 803 км републиканска пътна мрежа, първи, втори и трети клас. Уточнени са участъците, които са критични от гледна точка на снегоновяване. За територията на областта те са 92 броя с обща дължина 42 км. По отношение ангажиментите, които имат изпълнителя по договора и практиката така от предходните години, се изграждат около 10 км, около една четвърт от тях. Участъци реално, които са най-критични, се монтират предпазни огради, като предполагам, вие сте наблюдатели и знаете, има категоричен ефект и по отношение на състояние на пътната мрежа, там където има изградени и монтирани снегозащитни огради. Тази година така или иначе ще бъдат изградени пак около 10 км в най-критичните участъци. Организацията на зимно поддържане на републиканската пътна мрежа е предвидена и се осъществява в 7 опорни пункта на територията на областта, които са ситуирани съответно в общинските центрове. Техниката и материалите, които са необходими по договор за зимното поддържане, са разпределени в опорните пунктове и те съответстват на дължината на пътната мрежа, която обслужва съответно всеки един от опорните пунктове и в съответствие с нивата и степени на поддържане на съответните участъци от републиканска пътна мрежа към опорните пунктове. По отношение на нивата и степените на поддържане, уточнени са с съседните области и областни пътни управления, участъците, които са гранични, по отношение на това да има идентичност на нива и степен на поддържане на тези участъци, за да нямаме разлика в състоянието на поддържане. По отношение на техниката, изискванията по договора, който е към момента, са 74 броя машини за зимно поддържане, които са разпределени в различни видове и функционалност по опорните пунктове. Обикновено в оперативния план, който ни се предлага от изпълнителя, машините винаги са повече, са от порядъка на 81-2 машини. Така ще бъде и към настоящия момент и евентуално при смяна на изпълнителя, нали, ориентировъчно такъв брой машини ще бъдат включени в зимното поддържане на републиканската пътна мрежа. Изготвена е заповед за действията на състава при влошена пътна и метеорологична обстановка и въвеждане на временна организация на движението. Съгласували сме оперативния план за зимно поддържане с областно пътно и пожарната, като в този план са изготвени планове с варианти за въвеждане на временна организация на движението при затваряне на пътни участъци от републиканската пътна мрежа. Навлязани са обходните маршрути, местата за разполагане на временните КПП-та на полицията, определени са съответните отговорници. Надявам се в тази връзка при въвеждане на такава временна организация максимално бързо на съответните КПП-та да бъде доставяна съответната сигнализация, за да могат нашите служители да изпълняват така в пълна степен контролната си функция. Взаимодействието с съседните области също е уточнено.